И здравейте хора, аз съм Sweet Tiger VG и днес ще направим един клип, който е по-различен в моя канал. Той ще бъде на телефон, ще играем Clash Royale. Така, доста хора от вас са запознати с тази игра, много хубава, с тактики и всеки. Да, тук шопове, мопове, карти, това са моите карти, аз почнах преди две седмици, да си кажа една седмица. Ето това са ми картите. Имам кнайфа, стрелеца, гоблина, бомбара, гайента, спиар гоблините, спиар бараката, такива стреличките, фаербола, скелет тънките, бомб тауъра и канон тауъра. И в атака вече се образува една мощна атака, която е от Witch, Минипека, Lighting Spell, Мускитар, миньоните, да, барберианите, валкерията и това, ракетата. Нека да поиграем една игра, да ви покажа и вие да решите дали съм добър. Нямам проблеми ако загубим, защото все пак не съм много запозната и аз с играта, така че да. Ето почва, ще изиграем 3 игри и ще кача този клип като първи епизод. Да. Добре, така, почва се нападението, което се провежда изключително хубаво. И за какво по него? Факаю. Добре. Валкерия. С барбариани. Не от Валкерия. Ще пуснем един лайтинг. И ще пуснем една ракетка. Само да ми се зареди. Да бие по двамата. Бям. Така. Сепа. Застава мястото. Пеката и Нича. О, fuck you. О, не, перфектно. Да, перфектно просто. Мерси за атаката. Така. Човете. Значи, тук ще я прекъснем. Със сигурно. Так. Става на място на мини-пека. Ето пак гоблин спиари. Пакайте се гоблин спиари. Пакайте се. Мани. Там трябваше да правя пак. О, фак. О. Значи, първата го бихме с 1-0 купи. Добре. Сега. Почваме още една игра, която ще играем. Така, ще започнем с нападението така и така. Опа, защо? Аз не го видях, че го спира гоблинчета. Нищо. Добре, тук той ще започне с бараките. Това е много добре. Само като да бе пуснал барбериани.
с... fuck you, Ще този тук, защото ми пречи малко. Да, ти... Възикаш ли с мен? Ти не се възикаш с мен. Верно ти казвам. Верно ти казвам. Верно ти казвам. Верно ти казвам. Ти се възикаш с мен. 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 Пак казвам, ти се възикаш с мен. Не, мам, не ти пишкулата, хей. Чакам. Так. О, ами, аз то не го видях. Да те факат калинките. Да те факат калинките. Тъпи. Факат калинките, те факат. Нема нищо. 140. Така. Тук сега ще започнем с... Чакай да му кажем good luck. Така и да започнем с... той си го позна и сега ще да хора. Гледате как направим битката. Тук залади малко. И как обратък, какъв хора направо. И да, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк, коментирайте, абонирайте си до другия епизод.